Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате, не си играме с Мазда Снайперс. И понеже няма нови интересни LTS-чета, просто реших да пусна този. Него съм го играл преди доста време, може би на вас сега ви се струва, че съм го играл адски скоро, защото и на мен така ми се струва. Но това е едно много готино LTS-че. Както виждате, в момента сме едва 8 човека. Чайте, може сме станали повече. Ами не, 8 човека сме. Какво такова? Това е с всяките снайпери, така че... Поне ще ги понокаутирам малко, надявам се. Тука моля да стрелям. Я да пробвам. За малко. Rest in peace, my friend. Един по-малко. Тем. И точно от главата му мина. Оле! О-оу. О-оу. Не! О, фак. Пичове, познайте защо загубихме преди рунд. Защото нашият се хвърли накрая и така, профилактично. О, е. Добре. Сега да ги разбием. Сам ли съм тука? А, не, от другата страна още един. Окей. Какво с пистолет? С пистолети са, окей. Ами... GG, motherfuckers. Аз, нали аз? Не мога да му мръдна от трупа. Чак трупа му изчезна, вау. Добре. Тези двамцата останаха там. И от другата страна. Оле боже. От другата страна един, спокойно. Абе, то сега не помислих, че взе колата. Уу, забърса го. Ой, чайте, че така... Кво този да не оцеля? Ела тука са! Ела тука да те повоза на капака ми! Кво? Как? What the fuck? Айде умри, бе! Той е пич, защо не умира? А, най-накрая, добре. Баси! Не мога да умре 3 часа. Оле, спукана гума, спукана душа. Няма спирачка, а това е ръчната. Уоу. Добре. Тук поне, мисля, че категорично ще бием. Все пак с пистолети. Да, постана само един единствен. Той ма е ето от тази тук страна. Ако не се лъжа. Ако не се лъжа. О, да. Ама аз твърде много... В гумата ли точно? Ох, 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 продупче ми тавана. Ох, и гумата. Найс! Love you! Спирачка. А и топът спрях. Прекрасно. О, взимаме сега сивата, мале то... 500 коли трябва сме на... Ама какво да се прави? Килърчо! Брат, какво ще кажеш да умреш най-накрая, а? Не? Какво ще кажеш да умреш? Ай! Не, не, не! Исках да остана! Исках да съм на гости, ама не ми се получи. Какво стана, ако всички му скочим наведнъж? Би трябвало да го разкостим. Той така ли иначе не мога да му оцели. Повече засилка! Какво са един човек не мога да убием? Браво, ние сме професионалисти. Ооо! Там ай го зак... Не, не успя. Ей, брато! Ей, брато!
То не мога да се кача горе и да му се не види. Трябва страничо да скоча. Страничо да скоча, направо ще го послуша. Охо, падна. Айде. Бум бам, rest in peace. Резултатът 1 на 1, може да е 2 на 0 за нас, ама... Нищо. Ама нищо. Сега ще ги пръснем. Сега ще ги пръснем. Още на тръгването. Гей са, чакам го. Само го чакам. Оу, да. Оу, да, бейбе. То спич хвърли боба. Сигурно сега го е много ята, ама... Така, дебнеме килъра, дебнеме килъра. Хак активейтед. Къде си бе? То ще тръгне ли скоро? Пише нещо. Е, да му се не види точно! Караше по най-ретарския начин и не успях да го убия. Ааа, той... Да, да, скопнаха го, скопнаха го. Мале... За една бройка ти бях пръснал чутурата, брат. Ноуп. Не виждам. А, добре, тук е малко повече. Така, къде си? Трябва да знам къде си. Тръгваш ли? Седиш ли? Бум, бич! Уууу, йес! Вуаля! Време е за четвърти рунд и да но спечелим. Да но и те са със снайпери, защото иначе не е често, пък... Добре, със снайпери са. Най-сетне. Уу, добре. Let's go! 3 2 1 Да ви размажем! Точно до него! Точно до него се ударих! Извади ебаси късмета, че не го смазах. Уу, не през покрива! Леко, брат! Кой ще ми го плаща после, а? А? Като нямаш кинди, какво ще правиш, а? Оле, тука те мога да ме стрелят, о, и забравих фак. Айде! Изниквам! Е, не стана работата! О, фак, не трябва падам така никога, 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 никога така не се пада. Добре, оцелях. Нито един все още не е умрял. Интересно. Оу, гумата ми умря. Прекрасно. Оу, не, килърчо го скопна, фак. Килър, защо бе, знам си килър, ама не дей с лошо. Време е. За отмъщение. О, бе! Баси отмъщението. Ох, и другата отиде. Ох, тия са сложили аймхак на гумите ми просто. Пуда ти се не види колата. Изчезва тук. Айде. Моля ви се. Оставете ме поне да се придвижа до тъпата рампа. Нараво, надясно, без гумите. Без гумите, ох, прозор. Аз оттам плаче няма да скачам. Така. Добре, тук са и другите ратайхите. Я. Осириш, чо. Браво, найс фейл. А, да, оттук са малко по-некадърни. Е, не ми се получи. Оу! Това мина точно пред главата ми. Damn, bitch. Старахме двама. Той никак не ми харесва. Сега като ме фокусират направо, направо ще ми щупат главата. Еба си фела.
Еба си фейла! Не! Оле, ужас! Какво ми стана? Край са ме гръмнаха. Ох! Добре. Тем! Минус две гуми. Оле, оле, оле. Дайте зенторното, че тая кола мога да ме стрелят и отзад, което не е хубаво. Ще ме оцелят в тила и направо... Така. Айде, брато! Готов ли си да мрем? Защото аз да. И прескочих го. Добре, как може да не оцеля нито един от тях, бе? Какъв е този късмет? От тази страна обаче е по-удобно. Оу! Оу! Сянка! А! Е, кво? Сега се ударих точно в него и той нищо. Много странна игра. Колко пъти е нужно да го оцеля? Я бавим са. Леко бе! Леко! Той път не го оцелих. Айде! Брат, ела! Ела! Ела да скачам от една страна! Така е много по-удобно. Не могат да бягат. Иначе така... И двамата се опитваме да направим нещо невъзможно. А! Ай, този път го цапардосах! Падна! Ама не умря! Как не ти спуках черепа, бе, кюфтенце? Ооо, браво, браво, браво! Един по-малко. Килърчето. Господин мега добър убиец. Тук що загина. Време е още един да хвърли боба. О, пак го прегазих! Ама не умря, бе! Па, си гадините са тия. Не умират. Само гуми пукат. О боже. Стой! Стой! А, добре. Издържа до тука. И някой от тях ги напусна. Добре, останаха двама. Няма лошо. Дават ни победата. Е, сигурно нещо е станало, или тока му е изгасало, или нета, или не знам, кипнал го е. Но така да напусне не ми се вярва. О! О! Не. Какво обръщане само? Значи един от тази страна, един от тая. Добре. Да си ги разделим, имаме 2 минути за да бием. Чиначе те ще спечелят рунда. Ако е направено като хората да е. Знаеш какво? Брат, поне си е видял, че ти няма да дойдеш от моята страна, ще дойде от твоята. Така. Давай. Let's go! Аз съм ранена сърничка, фак. Скопнаха го. Надеждата умря. Ама наистина умря. Ей! Ей! Не де. Ох. О, фак, тука май мога да му оцелят. Не съм сигурен, а не мога, добре. По-добре да загубим по време, отколкото да ме убият. Но... Аз трябва да опитам. Nice try. Опитах. Бум! Е, това е спиране, направо на място. 29 секунди имам, вече по-малко даже, за да убия поне един от тях. Ще ми се получи ли работата или не, сега ще разберем. Ох, цапна ме.
Ей! То станало като рампа това, край. Еми, пичове! Няма да стане работата. Няма смисъл вече да скачам, защото няма да стигна. 3, 2, 1. Добре, пичове, време е за да файнал раунд, само че ние сме с пистолети. Те са човек по-малко, а ние сме с пистолети. О-оу. О-оу. Тука работата загубя. Това е последен рунд. Последен рунд. И ние сме с пистолети. Колко яко. Мале, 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 мале. Провала. На провалите. Как ще сме с тъби пистолети? Това пич там седи, афа кри не мърда. Като не ме кефи. А, добре, тръгна. Така. Ево. Брат, дам ти шестица, че тръгна. Къде отиди е? Их за малко. Ахаха! И така ще умрете, и така ще умрете, аз ви обещавам. И така ще мрът. И така ще мрът, само че малко по-трудно. Абе, не моля да ми направите стъпенка тук да се прекача, а? Брат, дай ръка. Подай ръка на приятел. Не бе, разстреляй по това, ще гръмни. Хии. Бой, бой. Еее, дир от нас ще хвърли боба. Аз тук не мога да го оцеля. Уху! Трима на двамца. Така само да не гръмне тук да ни изтрепе. Дай, бой, бой, бой! Тръгнаме ли бе? Кой е това там? Лизарда. Тръгва! Фокус хим. А, да само една глава ни е нужна. Ама не моята! Ей, пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви хареса, ако така бъде да го харесате, да оставите ви коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до описанието и бричи гляхте. Ба-бай!